Здрасти. Хай, там, здрасти. Също. А, казвай кога да почваме. 500. Супер! И сега трябва да почна моя клип. И здравейте, които ме гледате и които не ме гледате. Това съм аз, 1.14 и това е първи епизод на Стикрън. Може да ми видите готиното човече, вижте колко съм красив. What the fuck? Не! Не! Пък. Нямам думи, много съм зле. Като за първи епизод, ето, Firestar BG. Да ти кажа, първи епизод винаги започва с фейлове. И може да си добавиш отделни кадри как фейлваш. Не, брат, не си струва 5 години, ще ти отнеме. Добре, стига си чупил стъкла, господин Кевин ТТХ. Или как се казваш. Великденски заек, който ще яде Морков. Добре, брат, първия... не е първия. Има още някакъв... Дали си пусна читен джин? Това че е хак, де. Ти нали си го ползвал? Yes, някой умря. Ето, Diamond Choose. Има като... Само аз ли видях, че се фрасна на земята и умря? Давай, гласувай, нали, за старта. На кой му време? Кой умря, обаче? Това е въпроса. Въпроса на годината, дами и господа. Кой умря? Той е. Неговото име е Firestar. Епископа на българската кофа за буклук. Аз умрях. Това е голям проблем. Да. Човек, ти с какво се нагласяваш? С какво се нагласяваш да гледаш някой? Спейс ли? С? Ще видя като умра. Дай лайка чикен. Сега трябва да си наваксам малко точките. Супер! Идеално за мен. What? Човек, виж си името е, брат. Квадратче. Не ми се брои, брат. Окей, аз ще изиграя една игра на самостоятелно. Що да не бе? Това е здравето на моя живот. Самостоятелна игра. Окей, арена just for fun. Къде? Там бъгнато. Дай на Stick Bros. Аз стигам там, де. Окей, Sticky Place. Окей, аре. На Stick Bros. Battle Game на 3. 1, 2, 3000. Влезъл съм, де. Брат, гледай, той е златен, аз съм червен, той е червен. Да, гати шарен, йота. Signation. Фък! Не забелязах, че почваме. И все пак имах късмета, че някой умря преди мен. Тайтъс нещо си. Охо, умри!
Умри. Умри. Умря. Yes. Вот, вот, вот. Вот ляка чикен. Бай-бай. О, само с теб ли сме живи, бе? А, да, верно. Карай, бе, нали стигнахме до стотните точки? Още с някакъв с надпреварване тук. Да видим колко ще му издържа. Аут! Оп, брат, първи съм. Тък му умрях и той е някакъв зад мен. Ей! Не, мълджи. Вот де! Гласувай там за старт. Де да знам. Искри са ми червени хубави. Що да си ги режа? Ще си ги режа когато си поискам. Той трябва да умре. Ако не умре, го мразя. Не, че нещо ще му стане, дяма. Това още малко, той няма хелт, смисъл. Няма как да умре от хелта. Аз ли? Няма да умра. Ще го чакам. Не, сега ще умра. Мързи ме просто, какво да ти кажа. Да. Вау. Чакай, защо не мога да вотна? Ей, съм. Браво. Аз съм втори, гледам 20 парички, не че много ми дарят. Първи. Хора, вижте ми инвенторито. Ползвам хакчета, леко. Супер слотове, знаеш ли ги? Супер слот. Да, аз го играя. Бингото. 3 милиона, на какво ти кажа. 5020 вече. Не бе, какъв хак. Донейт имам. Да, проблемс. Сега си купих всички бонуси. И как се ползват? Вау. Какво е това на М? Това е бонус, дето натискаш за него. Експлозия. Яко. О, богъс джъмп! Аз се скръших, бе. Колко минути е клипа? 8 минути. Дай го направим 10. Още една игра искаш ли? Ти почна по-рано, както и да е. Дай на Just for Fun и... Си готов. Аз съм там. Да, брой. Добре. 1, 2, 3, влизам. Не. Добре, де. 2, 3, влизай. Ей. Сме заедно. Аз съм последен, бе. Виж кой е последен. Последният първи. Вижте къде съм. Ти кой си? Ти ли си с това с сомбрерото? Аз да не те гръмнаха! Направо. Да, бе, лойка. Аз мога да те гърма вече. Мога да те гърма. Все това бонус гръмвам хората около мен. Проблеми. Не! Добре, то сня ли да умре, значи?
Дай like a chicken. Еми, близнаци сте. Единият се казва Константин Димитров, другия се казва въпросителна. Единият се казва 104. Вау. Вот. Подходяка ми се. Стига не да толкова много се скача тука. Не, аз си наваксвам точките. Вау. Едно голямо българско вау. 90 000. Хелп! Твърде много се скачане. Не. Стига рекламира канали, бе. Че кой е? Будилч или аз? Да, бе. Някакво невъзможно ще ти изглежда. Не му ли омръзва, бе? Омага, човек, само аз ли видях, че направих бокс джъмп на резачката? Няма наваксвам точки. Бягай. Окей. Омага, толкова беше. Виж как ти са гъзда. Еми, това беше май, да. Не знам, трябва да е това. Да, толкова е, няма вод. Yes! Първи съм. Ти си последен отново. На мен ми е 11:36. Еми, това беше от този епизод. Всичко, дано ви е харесало. Може да се абонирате. Може да дадете един домат, за да направим салата. Може да умелите, да. Ето го новото ми мото. Може да умелите домата, понеже аз не знам как са мели домат. Може да го белите също, понеже не знам как са бели домат. Може да вземете и някоя друга краставица. Може да харесате клипа. Може да се абонирате. Може да правите каквото си искате. И може да играете стикера във Facebook. Това бях аз на 14 и довиждане. Да, бе, брат. Гътта съм.